Здравейте, приятели! Хай, гай, магуи, гей. Колко часа? Сега е 3:47 и Ние сме пред Александър Невски. Отляво на нас се намира художествената галерия. Отдясно са нашите любими родители. Много ги любим. Така, хора, Емина ни джойна, кажи нещо на моя влог. Чао, България, отивам в София. Хора, ето целият гейн, не целият, половината гейн се събрахме. Кажете здрасти на влога ми. Здравей, влог. Това отива в YouTube. Анчо, кажи нещо. Мяу. Добре. Най-хубави. Калям аз тъй калям. Teamwork makes the dream work, хора. Хора, тръгнахме. Хора, тръгнахме. Ето ги. Калотина, българска граница, за напускане на вашите спомени. Хора, не минахме, минах с декларацията и тем подобни сръбската граница. Жани я задържаха, не знаем какво стана. Прейнг, всичко да е наред. Принг за Жани. Да. Хрватска! Да, ние сега спах. Човек, сигурно не знам колко време съм задържала тази лична карта, така стоя и спа. И я държа. Какво правиш? Туалетно сме, спечелихме джакпота, станахме милионери. Давай, Жани, Словения. Вече сме на границата на Словения, 60 км, Австрия още и още 500 км и сме в Хиршек. Още пръскава вана. Гледаме филм. Бяха ни пуснали да лова в Уолл Стрит, обаче не го спряха. Да, защото много се чука. Загреб, в столицата на Хрватска. Искам вече да отивам в Хиршек. Човек с Буфинка вика, че ходим до Виена. Виена е на 500 км нагоре от Хиршек. Не знам, ние гледаме филм. Абе, Жени. Хора... Не знам кои хора ще го гледат, обаче не спирам да ви се обръщам за хора. Вече сме в motherfucking Австрия. Най-сетне. Дай си ми телефона. Ще се оплача на куки. Значи се може да ги разберат. На крака сме вече, не можем да повярваме. Монстър. Мластър. Хора, вижте гледката. Буквално е уникално, само дето има мъгла, защото и е валял. Има такова за футбол. И някой е паркирал там. Майка ми вика, и аз снимам. Hello, You're my everything. Oh, yes. Така, хора, пристигнахме. Да, встайте. Втори път, защото... Пристигаме. Да, и сега ще ви направим румтура. Така, отдясно на вратата имаме прекрасен... Нямаме ключ. Да, нямаме ключ. Май ще не дадат. Имаме прекрасен отворен гардероб да видят. Няма да го напомним 100%. Да. Тук има някакъв рандом шкаф и... Да, куфарите ни. Двоетажите легла, на които аз и Мина ще спим. Да. Да. Огледалце на стената. Имаме тук прекрасни деца, снимка да гледаме и леглото, на което Жани се ще спът. Масичка да вечераме. Това е мега уирд прозореца, между другото. Чакайте. Е, така се отваря. Аз вече го научих. Не, до тук май. Да, колкото може. Ти си китайката. И така. И ето това е банята, която е доста добра. So, fish. What the fuck? Ето. Вика. Лисица. Да, ето. Давай вайб влог, хора. Сега сме в... Къде сме? В някакво... Бjermbach. Да, аз бъвам... Чайте сега ще кажа. Bjermbach. Там сме. Оле, това просто! Слей. И бяхме в църква.
И сега сме тук. Чакайте, ще направя штрак. И да, много е топло, 31 градуса хора. Хора, апдейт на Бога, да ме тази църква. А просто е била плюс и сега завършвам в такива облаци има. Но яки също. И да, много не снимам, защото забравям. На главата ми боли в момента, да нямаше да снимам, мама да. Жани, да. И сега гледаме някакъв матч и аз съм за... Не може да го казваш това! Вие за кой сте, давайте? Само Нидерландия. Нидерландия! Аз съм за майката на кавала. Аз съм за Англия. Чакай, дай пак. Къде е белото? Къде е белото? Аз съм Жани. В момента ще ходим на поход и ние си помислихме, че ходим в града и се облякахме като кифели. Да, за мечките. Хора, още апдейт! Чай. Бях пуснала синематик. Още вървим. Почти сме там май. Ето ги Хербоби някъде на майната си. Даже го фаща камерата. Така. И вървим още. Какво? Да, учиме в Грац. Винген Грац. Грац е втора по големина най-голям щат в Австрия Австрия. има 250 хиляди жителя, Или 300 хиляди. 300, да. Или 300. И колкото Пловдив на големина, обаче по жители колкото Варна. Май, да. Имаме домашно за Да, град. ще имаме домашни, ще трябва да ядем сладолед. Елиас няма да. Да. Илиас. Или Елиас. Елиас. С да, съм ядала, съм го бъркала, е моя грешка. И мислим първо, аз искам да отчита и да ям шоколадо сладолед, защото в Германия много ми хареса шоколадов сладолед. И да видим дали в Австрия е хубав. Защото ако в Германия е бетър, ще живея в Германия. Аз сега обмислям да уча във Виена. Обаче, ако сладолед е по-хубав... Кой фърли камък? Ми да, мина ми е така през окото. Вече сме в град и сега викаламе тук. Да, ми вайб на Италия. Да, между другото. Ето. Всички сме друго като мене няма да намериш, защото всички сме с дънкови яките и дънки. О, не всички, аз съм с дънки, обаче съм с елек. Да, но е много топло ги свалихме. Ето, 10 от 10 за град бих казала. Да, искам да махна зеленото, че аз не харесвам. Ето дакимас. Ето дакимас. Ужасно ли? Не ти хареса? Не ти хареса, да. Много е хубаво. Стигнахме бе накрая. Аз пак през цялото време с отворена уста. Аз винаги пътувам така изправена. Нещо, кое забелязахме в Белингъм. Също как се чувстваш? Много добре, че го видях. Много е хубаво във Виена. Много естетично. Да, много е естетик. С Жани решихме, че тук ще идваме да учим. Да, двете ще идваме тук и ще пушим. Мисля на това страшното. Мен не ме е страх от нищо. Пратете поздрави! Пратете поздрави на влога! Хора! Страх ме! Далеч!
Дайте маса! Так, говори. Здравейте хора, сега сме в Цотър шоколадовото това и Ме към шоколадовата фабрика ще ядем сагъки. да, ще продозираме, ще фащаме Има над диабет. 120... 128. 128. Нещо такова. Не спомням. Курсове. Да, на втория етаж има милкшейки. Да, шейк, аз обичам шейк. Първо ще предозирам, ще повръщам после в автобуса, ама аз съм пакетирана с много турби, защото вчера ми дах. Все и 8 различни вида. Хора, Така се чувствам. бая ядохме, много ядохме хора, нямате се представа. Толкова шпаца с канабис ли беше? Да, тя изядох 5 чаши си. 5-6 часа пих. Да, с канабис и аз не знам коя. О, имаш сладолет. И ми дадоха тия етея. Да, ще го взема за спомен. Да. Кой е това? Това ти е картата да минаваш, нямаш ли? Ти такъв влезе. Давай Кажи 100%. здрасти на влога. Добре. Кой е това? Така хора, в момента търсим Теди. Ние сме загубени. Да, аз купих подарък на сестра ми. Какъв е този бъркващ мол в тази тъпа Австрия, човек? Разбираш ли? Тук... Човек, накрая цялата ще съм на джонги. Аре, давай. Айде. Снимам как влиза Бошко. Бошко, влез! Айде да идем на кръвница. Размазана ми е камерата, Христо, съжалявам. Хората е елитно. Цялата човек погледни. Как си легнала има пуканки под тебе. Крис Дженър е мъртва. Какво? Крис Дженър е мъртва. Човек, кажи на Жани, кажи на Жани. Жива е, бе! Елени. Крис Дженър е мъртва. Не, да! Да, го пише, че е мъртва! Какво? Няма се как мисъл, наистина ли? Да! Чакай, ще проверя, човек стои. Човек, да. Да. Давай, Марти, давай. Не мога да се набера. Не, до тук се. Искам и аз да пробвам. Така хора, тръгваме си. Може да видите, че става светло. Минаха 2 седмици. Да, ще ни липсва това място, много фън.
Доста спомени. Друг път ще дойдем тук. Мина има много доста! Хора, разбраме как да мърдаме седалките. Жани, давай влог, обясни къде сме. В момента сме на граница между Хърватска и Сърбия. И чакаме. И той има душа. Моля те, разкарай се. И чакаме се 6 часа някъде. Сме в България. Живи и здрави пред Александър Невски. Вече сме в България, моя любо. Но най-красиво си е България. Който се говори, най-много не се обичам. Да. Не чакахме толкова на границата. Не чакахме даже. Да. Най-много половин час да сме чакали и сега на българската. Да, и една баба и сама черпи за туалетната, защото нямах стинки в мене. Така ли? Да. И да, сега имаме още към час до София. После 2 до Хаско, Харман и Димитровград. И да. Живота, life is life. 10 от 10 вакансия, лагер. Много обичам. Не знам кога минаха тия 10 дена. 15 ма. 15, опа. 10 вика. Его Пепи. Пепи, искаш да участваш в влога? Изкажи си мнението за този лагер. И на този лагер много стигнавате. Evo ще ви дава юрис. Много яко, много тъпо, че съм в Хасково. И са повече да имат сигурно разпиване. И така. Това ми е мнението. Добре. Мина. Влога. Се нещо за влога. Ам вече е час влог. Това ли Да. последния влог? Ми мисля, че да. 10. Да. 10 другата година няма да е пак. Боже, пак. Не, Стига бе. може, айде, може.